На 7 ноември в препълнената с англичани и българи галерия София на Българският културен институт в Лондон бе представена първата книга с поезия на Златна Костова. Върбчев черупка е пестеливо, естетско и оригинално произведение на една от най-добрите български преводачки от английски език, журналист и радиоводещ. Ефирната й поезия е представена под формата на кратки стихове. Душата ми върбчев черупка. Какво по-свито от това? Аз съм наистина щастлива, че имам този талант да забелязвам малките неща и да ги опоетизирам. Това, което ме вдъхновява, са вечните неща, които носят радост и някакво силно чувство. Много приятно бе усещането за приемственост между поколенията, представено от първите учители по английски език на Златна Костова в английската езикова гимназия в Русе, Приска и Найджел Мидълмис. Заедно сърдечно добре дошла в Лондон и в Англия. Наистина е чудесно, че ти си тук с нас и имаме възможност да насладим на твоята поезия и част от твоите преводи на телевизионни сериали, филми и пьеси. Модератор на вечерта пък беше ученичката на Златна Костова, Елица Бенчева. Разцъфнала череша, жужат край нея шаферки пчели. Сняг, набъбнал от страст за топла земя, вали настървена. Премиера в Лондон имаше и песента на джаз триото Sentimental Swingers по стихове на Златна Костова. Специален реверанс към таланта на Златна Костова бе и присъствието на една от най-добрите джаз формации на Великобритания с над 2 милиона гледания в YouTube. Музикантите от Jive Aces бяха сред специалните гости на вечерта. Освен тях да покажат уважението си към човека, направил с превода си сериала Ало, Ало, феномен с републиката в България, бяха и актрисите Ким Хартман и Сю Ходж, познати като Хелга и Мими Лабоня. Бяхте ли добричка? За превода на култовия сериал през 2003 година Златна Костова е номинирана за наградата на София. Нейни са преводите на сериалите Приятели и Женени с деца. Поетесата е съпруга на един от най-добрите съвременни български режисьори Людмил Тодоров. А синът им Матей върви по пътя на майка си и е вече от уважаваните преводачи от английски в България. Приятна изненада в края на вечерта поднесе Българският културен институт в Лондон. Носителката на наградата Кристална Лира, цигуларката Деворина Гамалова, поздрави гостите със свое изпълнение на Паганини.